Здравейте, днес ще ви покажа един много хубав трик, наречен портфейл. След малко ще разберете защо. Та направо да започваме към трика. Започвате, подканате зрителя да така да си хвърля картите по масата. И когато иска да спре. Никакво броене няма. Да речем, че иска да спре сега. И трикът се казва портфейл, защото съм направил предположение там. И сега да видим какво е. Ето го, аз съм си го направил на листче. Поп. Пика. И нямате, че се забавих, бъркам ги понякога. И най-горната карта е Поп. Пик. Така. Как се прави този трик? Много е лесен. Трябва ви подготовка. Първо си избирате карта. Аз съм си избрал там пика. Съм си го сложил в портфейла. И го затварям. След това взимате картата избрана от вас. Извинявам се, че говоря малко тихо. И я слагате с лице нагоре, не насам, защото ако я сложите, ще бъде така. Това с лицето нагоре, за да мога като обърнете, да обърнат. Знам, че това някой го знаят, но за начинаещите. И сега вече сте готови. Просто криете тази карта, да внимавате да не е така. Просто да я скриете. И раздава там някакви карти. И взимате портфейла, поставяте го и вече сте готови. Защото най-горната карта е попика и предположението ви Поп-пик. Това беше трика. Много кратко клипче, знам. Показвайте го на приятелите си. Този трик е за начинаещи. Естествено трябва да имате портфейл. Преди аз този трик го правих с едно тефтерче и там си писах предположението. Така че да, това беше всичко от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Давайте ми идеи какви техники и трикове искате да видите от мен. И да, чао! Чао казах!